Тут е едно леко монтажче. Едно моторкайче. Така, с конзолката. Аз ще не замонтирам и тези неща. Така, тук е една лайф сондичка, стойки, фонарчета. Да. Едно рапторче. Едно рапторче. Маленко. Да, и тук е това, ние го търнахме. Бате Здравко ми се кара, че не съм му качил лодката в фейсбук. Ето, това има една кутия за слагане, ама не съм вече слагане ние. Това е сондичката. Цак, цак, спръгната, прибрана, стъгната. Да. Малко лодката мръсничка, ама казах му, ама. Голям параход. Голем параход. Ето, конзолки от нашите, който иска може да си поръча, слагаме ги. Хубава, здрава конзола, широка. Малко има цвят. Ама шапотката е черна. Ето като лайф обаче се оказа, че е малко малък, ще е малко големичък, ще трябва да взема по-късто. Че мога да надига мотора, не ми харесва как надига мотора. Да. Тъй. Малък параход. Може да се събере в сервиза.